И здравейте, хора! Чуете се защо сме в канала на Криската, аз пък на Криската, на Роската. Що ще реагираме на негово видео. И да започваме. Добре, ето го видеото. Така. Какво се случва, бе? Човече, само това ми липсва днеска, често казано. Всеки ден едно и също. Ставаш сутринта, прибираш се вечер и да... Поставя. Явно ще трябва да заобиколя. Трябва да разбера какво се случва тук. Променят тотално своето държание. Да, абсолютно стават абсолютно различни хора. Едно ухапване и започват да се държат като обезумели, стават агресивни, не слушат нищо. Не знам, може би от TikTok, някакъв нов тренд. То как ще го блъсне? Какво? Днес всички са поудели, бе, човече. Какво им става? Чакай! Не знам. Какво, бе? Какво би викаш някой, ако твърди? Какво става? Не! Добре, за сега... Проблеми с венците. Те могат да се влушат, ако не ползваш експерт по венците. Добре, да махнем с рекламите. Спокойно, приятел, че до утре ще си като нов. Добре, значи за сега знаем, че го е блъснала кола и по радиото са казвали, че нещо само при едно хапване и поудяват. Значи влезнал в болница, защото се блъсна в камион. И сега 28 дни по-късно вече е в болница. Се събужда. Добре, окей. Вече сме тук. Ехо? Ехо? Не знам какво стана. Поне вече се успокоила работата. Добре, имаме хора. Добре, чай да изчезвам от тук, аз викам. И така. Добре дошли. Тук болница не може да бъде по-хубава. Не изглежда добре. Защо няма никой е въпроса в болницата. Последното нещо, което си спомняме, че стана нещо, беше пълна, абсолютно пълна лудница. Маля, какво е ставало тук, бе? Човек, тук барикади, глупости, вратите са заключени. Така, нека да излезем. Окей, нещата изглеждат доста спокойно, определено. Само не знам. Виждам трафика. Сега сигурно ще окаже, че е пиян. Казано. Брато! Вау, защо няма... Хора има, но трафик. Брато! Чак, спокойно. Какво ти има, бе? Какво ти има, бе? Добре ли? Чак! Брат, не виж ли, че е зомби? Добре! Успокой се, брато! Какво му има на това, бе? Какво му има на това? Добре, секунда. Добре, окей. Вади ножката е атакува. Братото, ако не си стои на мястото, ще стане лошо. Имам нож. Добре, може би е пиян тоя. Имам нож и често казано... Какво ти има, бе? Добре, това със сигурност не ми харесва. Но то па и останалите така. Трябва да видя какво се случва. Чакай, унази кола поне може да има нещо в нея. Малко странно се държат всички, но нека да видим количката. Така. Не, може би не е добра идея. Спокойно. Спокойно, бе.
какво им има на тия? Не знам какво ви има на всички, но просто искам да изляза, окей? Така, тук явно не мога да влязат, не знам каква е причината. Така, оставете ме да изляза. Мале, какво им става на всички? Добре, може ли някой да ми обясни какво по-точно? Оу! Не, стой на място! Бум! Стоя! Мамка му! Оу! Не! Как това? Не си още живо! Оу, не, това не е добре. Тази кола поне тази кола. Айде запали, бе. Айде, и тая кола е разбита. Така, добре, трябва да се върна. Просто трябва да се прибера. Тежка се превържа. Каква е целта в момента? Да се прибера у нас. Всъщност апартаментът се намира от другата страна на моста, но че станаха много тук. Станаха изключително много. Въпросът е, че ми трябва кола. Шансът да намерим здрава кола изглежда е доста нисък и ще ни трябва комплект за поправяне на автомобили, който все още нямам. Но също така вдолу вдясно може да видите, че трябва да се грижа и за моята жажда и глад. Тоест, естествено това означава, че трябва да намерим набързо някъде магазин, от който да намерим храна, ако има такава, естествено. Помня, че имаше магазин тук срещу автобивката, затъгала, само че трябва да съм... Сега ти изстрелите. Мамка му! Свършиха ми патроните! Айде, елате на батко! Стой долу, бе! Заключи вратата. Още един. Идва в партито. Не! Тези неприятни процедури, които правим в името на красотата. Случаят с белите зъби е също. Добре, продължаваме. Май ще е по-добре да отидем просто до тази бензиностанция, която се намира близо до Гроув Стрит. Добре, ето, стигнахме. Добре. Със сигурност можем да влезем. Надявам се този шум да не ги привлече, но сега почваме да обираме щандовете. Той не ме е видя. Добре, окей, това е добре. Така че сега ще обера колкото се може повече храна. Добре, мисля, че взех... Опа, всичко и е време да изчезваме. Искам просто да намеря някъде на безопасно място да съм. Ето я водичката и също така пакетирана храна. Нея също я хапваме. Така, добре, вече... Оле, чакай. Така. Вече сме на максимум храна, максимум жажда. Оцелели! Не. Това не е много добра идея. Нека да видим. Тия обаче не са ни приятели. Тук имаме паркинг. Ако ще намирам работеща кола, би следвало да е тук. Той е джип. Отключено е. Кажи ми, че запали. Yes! Добре. Намерихме си кола и сега викам да отидем към оцеляващите, като също така трябва да гледаме долу вляво, където е и горивото на превозното средство, така че ще трябва да внимаваме. Тия пичове, не знам защо така. Общо взето, той има оръжие. Влязоха им. Убиха ги и двамата. Ако мога да взема оръжие. За малко ви прекъсвам, защото това видео може да бъде на 2 или на 3 части, защото на мен YouTube ми позволява да качвам само видео до 15 минути. Така че да знаете. Ще бъде прекрасно. Добре. Хора, трябва да опитам и да отида да взема оръжието. Стане ли работата? Ще стане ли работата? Газ. Само да няма бързо зомби от всички тия. Добре. Опа, 2 узита. Страхотно. Бързо. Как не се закачи за краката? Добре, изчезваме да не си играя с огъня. Какво ни даде? 32 патрона. Страхотно. Добре, кола и оръжие. И храна. Сега ще почна да обикалям града, като трябва да внимавам с горивото, естествено, за да намерим други оцелели, които са с добри намерения.
цяла банда тук. 4 човека, само че... Трябва да един от тях оставиш ще един. остане. Я да видим някой с хубаво оръжие. Оха, ето ти мацка. Взимаме една мацка. Те тук женска банда общо сето. Каква яка количка там. Взимаме го този пич и също ще останат двама. Гати яката кола. Ето е тая мацка. Ето тая мацка. Те с които са с автоматичните, обаче и аз мога да стрелям. Къде са? Мале, колко са много... Другото нещо, което може да правим, е да претърсваме зомбитата за ресурси. Само, че трябва да сме изключително внимателни с патроните. Ето по този начин стават нещата. 5 ресурса взехме от това зомби. Давай. Само 2 ли бе? Не. Ой! Оле! Хелта ми! Вау! Това беше на косъм човек. Дано бързо се възстановя. Бързо тук трябва да взема колкото се може повече ресурси, защото с тях ще строим бази и така нататък. Това е страхотно, обаче имам чувство, че двама от тях умряха ли? Мисля до тук да приключим, защото не искам да си играя. Да, убили са... Виж, той е де? Да! Те бяха 5, да им вземем пистолета поне. Айде да изчезваме, че нещата май... Не можем да ги удържим тук. Постоянно идват. Качвайте се, приятели! Добре, така като имаме повечко хора е по-добре със сигурност. И отиваме към апартамента сега, нали така? Или може би ще спрем до онази бензостанция, където убиха оня вътре. Може би да, за да вземем колко се може повече ресурси. Ето е и тук. Добре. Пазете ме. Сега, тук зомбита... Мисля, че няма. Поне не се виждат. Чайте да го оберем и това място. Дай газ. Как смееш да обираш? Шефе, моля ви, не. Казваш, че ще получават нашия безплатен таблет, но никой не изтегля нашето приложение. Съжалявам. Да го оберем и това място. Дай газ. Обираме абсолютно всичко. Ще трябва да ядем всички, се вика. Опа, чуват се изстрели, което не е добра индикация за хубави преживявания, но мисля, че е това. Айде, качваме се. Ще се стоплят на слънце. Вау, 6 оцелели. 6 оцелели долу на картата. Бързо бе, качвай се бе. Не. Оле. Накосъм. На това трябва да му отмъстим. Идва вечерта и започнаха да стават доста по-бързи. Айде, поемай бе. Братото, много са го приклещили. Слезайте, момчета. Чакай. Пищака. Той се опитва да удари въздуха. Не! Нашата не го видя. Добре, називате. Долу. Взимаме. Това е за ресурси. Само че не мога да го вземем. Опа, братото умря тук. Можем да му вземем оръжието е въпроса. Пазете ме, приятели! Къде е той? Ето го така. Взимаме оръжието и изчезваме. Няма да стане тук работа. То пък не се пита да я наплюа. Така, нашата мацка, оле, какво се случва тук? Това ще привлече със сигурност хора. Остана само тая ли е? Ето. Идвай с нас, приятелю. Имаме си по-добра количка. Добре. Тази кола със сигурност ми хареса повече. Айде, приятелю, ти идваш с нас. Така, 60 патрона. Пак ли се пита да удари въздуха? Чудесно. Сега отиваме към апартамента ни, за да разберем какво се случва по-точно и къде можем да намерим спасение. Така, ето го апартамента ми. Добре, къде да спра обаче е въпроса. Ето е така. И ето е така. Така. Готови сме поле. Хора, очаквайте утре втора част на реакцията. Ето така се казва епизода, ако искате може да си го пуснете. И се абонирате за мен и за Розгата, оставете един лайк и чао!